落としとく。あ、ちょっと。いや、もう誰かも。明日残念かくもぐっ Такова място, че колко да строим. Единственото решение беше, ако имаме нещо такова да скачаме, да отидем на другия хълм, но там да се стреляме. Ами какво е за домашна работа? Не. О, едва някакъв тупа. Двама са, не един. Аз съм на гаража, да знаеш. Ей, няма оръжие на гаража, бе. Ей, свали, манач. Много дами. Това са, мисли, че ти пушка е отил да я взема. Браво. Къде си ти? Отбор бяха, нали? Вземи пушката, вътре има една пушка. Не, аз там нищо да играя. Аз нямам вече материал. Тема чест. Браво! Браво! Нека дня такова, всички. Сега трябва да намеря пак шанта. И има един отделно. Един тим, един тим. Да, и аз ги видях. Вляво. Ей, не мога. Опа. Ела тук, ако ще бързо. Нямам ракети. Дай ми. Okay.
Pues забри прав човек. Давай, давай назад, давай назад. Уставай один, уставай один, уставай один. Ай, бегай из зоны-то. Бегай из зоны, зона, зона. Лифто, бомба! Стреляйте куда есть! Йоми, йоми! Майк оптер! Ичко, варе помогни! Варе помогни, а не помогни! Аз го съживявам! Ама защо ти стреляте? Один, ако стреляме два муна, той не мога да строи толкова бързо. Аз нямам патрони, аз нямам много патрони. Аз стрелям той от дяд. Аз не мога да се той до мен. Нямам патрони, че не свършат. Момчета, само един ти остави! Къде, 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 къде? Еми къде ме уби? Къде си ми бъдри?